Една история с теорията ще разкажа, няма да споря. А и поглед напред бясно, силно ще изкокоря. Филип двора, взе дойде му зора. Седна да ака, мамата си трака на 20 юли на марш, ще си пеем бангаранга ти и аз. Кого мислиш, аре, идвай, come on baby, shake your ass. Ела с нас на купон, ще правим маратон. Кого мислиш, яко ден си, знам, че вдъхновен си. Всичко тук е на 600, yes. Нямаш грижи с бангаранга и яко движи. А 21 юли щом пристигне, настроението ни ще повдигне. Затова чела с нас на купон, ще правим маратон. Мадам, кого мислиш, яко ден си, знам, че вдъхновен си. Купона ще разкърша.